Може ли да се направят батерии от обикновена сол, натриев хлорид? Да, и даже вече се произвеждат масово, защото имат доста преимущества пред литиево-ионите. Натрият е със свойства близки до лития, но е 1600 пъти по-разпространен. Има го в 3% от земната кора, естествено и в морската вода. Суровината за батериите е около 30 пъти по-евтина. Работят безпроблемно от минус 40 до плюс 80 градуса. По-бързо зареждат, защото са по-устойчиви на високи температури. Имат по-голям брой зарядни цикли от литиево-ионните батерии – около 5000. Практически нулев риск от самозапалване. Емисиите на въглероден двуокис при производството им са 30% по-ниски – около 100 кг на киловатт-час, и се изплащат за 1 до 2 години експлоатация. Рециклират се по-лесно и безопасно, защото не съдържат тежки метали. Недостатъкът им е, че за сега са с 1/4 по-ниска енергийна плътност, т.е. по-тежки са, и затова в електричките се използват за по-малките батерии до 50 кВт. Но от всяка една друга гледна точка, те са почти идеално решение за стационарно съхраняване на енергията от ВЕИ. Ето защо сега се строят множество заводи за натриево-ионни батерии и вероятно скоро те ще станат най-масовите в света.